Повод за радост. Днес имаме повод и за тежка равносметка. В този ден, преди 18 години, 18 души загубиха живота си в една от най-жестоките катастрофи у нас. На 7 декември 2006 автобус на градския транспорт падна от моста над река Янтра при Бяла, след като е блъснат от камион. Какво се случва с хората, преживели ужасяващата катастрофа и безопасно ли е днес кръстовището край Бяла? Наталия Йорданова връща лентата 18 години назад. Наталия, здравей! Здравей, Марина. Мостът, който виждате зад мен, е мястото, където стават не само една, две от най-тежките катастрофи в новата история на България. И след всяка от тях се извършва някаква реконструкция, както тази, която е направена след катастрофата през 2006-та. Да се разшири моста с по две платна в посока, да се разшири и кръговото движение пред него. Но хората в Бяла, които така или иначе няма да забравят този жесток инцидент, смятат, че мястото не е безопасно и няма да бъде, казват, докато не се построи магистралата между Русе и Велико Търново. А иначе, близките на загиналите тогава, хората, които оцеляха през 2006-та, не искат да си спомнят, не искат да говорят. Затова искам да благодаря на една жена, Красимира Иванова, която намери сили да се върне тези 18 години назад, когато е била в автобуса заедно с 5-годишната си дъщеря и да ни разкаже. Нека да видим. Мама, аз много се изплаших, много исках да ме гушниш, но ти не можа да ме гушниш. Тези думи на 5-годишната си дъщеря са единственото, което Красимира помни от деня на катастрофата. Знае само, че е оцеляла благодарение на своето дете. Фелшера, който Йоана връща, за да намерят мен, тя е била качена в линейката и казва, мама е жива, аз искам да отидем при нея. Фелшера се казва Иванчев. Аз на него наистина съм много благодарна, че е повярвал на детето ми и се е върнал, за да ме намерят. Тя ме издърпа от нищото, в смисъл такъв, че тя тръгва се заедно с фелшера да ме търси. На 7 декември 2006 автобус, пътуващ от Бяла към съседния квартал Гара Бяла, е блъснат от тир на кръстовището при моста на река Янтра. Когато автобусът пада от моста, той се обръща по таван. 18 души губят живота си. За оцелелите травмите остават за цял живот. В автобуса, навръщане от работа към вкъщи, са Красимира и малката й дъщеря Йоана. Те са сред 11-те спасили се. Тя е била отгоре върху камарата с туповете. Понеже е лекичка, понеже е мъничка. Човека, който ми разказа, че когато я намира Йоана там, косата е била като слама и той не е разрешил да я пипат по главата, защото косата й е падала. Днес Йоана е на 23, а майка й разказва, че е преодоляла случилото се. Самата Красимира обаче, макар и да пътува всеки ден по този мост, не може и не иска да погледне надолу. Няма да мога да мина пеша по този мост. Наистина няма да мога. Доктор Пламен Маринов не само оперира оцелелите на фаталния 7 декември, но и губи приятели в катастрофата. Как няма го помня, нали аз ги оперирах тогава? Аз никога няма го забравя, защото то не се забравя това. Наши приятели, колеги загинаха там. Няма да забравим трагедията. Всички си спомняме с много мъка. Шофьорът на камиона, който е блъснал автобуса, се казва Синан Алиев. Тогава е на 24 години. Получи присъда от 10 години затвор, но бе освободен след 5. Живее в шуменското село Лятно. Това е домът на Синан Алиев. Опитахме се да се свържем с него и по телефона, както и да го потърсим на място, но той не отговаря. Според хората, които живеят тук в селото, почти не излизал от дома си и след катастрофата не общувал с никого. Безработен е той. А жена му, детето, тук ли са? Къде са бе? Тук са. Да. Баща му всичко тук. Според мен не беше той виновния. Виновният беше, който е бил отпред. Той е виновния. Защото е, като дарил спирачите, то камиона се такова, се срутило. Кое е виновен той? А Красимира не таи злоба към шофьора на камиона. Аз отдавна съм простила на него. На нас не е било писано да бъдем в този автобус, на него му е било писано да тръгнеш с този камион. На него сигурно не му е лесно. На него му тежат 18 живота.
Две от най-тежките катастрофи в новата история на България стават на това място. 13 години преди трагедията през 2006-та, на 7 април, автобус с румънски туристи катастрофира. От 46 пътници 29 загиват. Баща ми е бил на тази катастрофа и е вадил румънските туристи. И както всеки път след тежък инцидент, се правят промени в пътната инфраструктура. Мостът е разширен с по две платна в посока, кръстовището също. Но достатъчни ли са те, за да се обезопаси районът над река Янтра до Бяла? То не е много далеч и за следващата, като гледам там как вървят нещата. Много е страшно на кръговото движение. Смятате ли, че е безопасно сега това кръстовище? Не. Защо? Минете от там няколко пъти и ще разберете защо. Докато не се случи тази магистрала, няма как да се обезопаси този район. За Събуди се, Наталия Йорданова.